Здравейте, на 23 юли започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В първата част на предаването днес ни гостува фотограф-художникът Цветан Четъшки по повод откриването на изложба тази вечер в залата на художествената галерия. Изложба живопис, графика и книги от колекцията на Цветан Четъшки. Ще говорим за това след малко с него. Във втората част на предаването очакваме кмета на Стара Загора Живко Тодоров, така че останете с нас, предаването продължава до 10. Започваме сега с господин Четъшки. Здравейте. Здравейте. Повод, всъщност, първо да разкажем историята на тази изложба и как се решихте да изложите колекцията си пред погледа на старозагорци и на гостите на Стара Загора. Колекцията не е самоцелно създадена. Това са картини, които продължение на 30 на години съм получавал като размяна, като от приятели, от художници за свършена работа, от творчески кръг, който художници от цялата страна. Въобще не е било цел да бъде колекция. Това всеки артист и творчески кръг, това са естествени процеси. Нали, човек да притежава картини на други автори. Но просто годините са повече и всъщност се получи една сбирка. Колекция е много силна дума в общо приятия смисъл, но... Така е определил Марин Добрев, очевидно, да, след като на поканата пише колекция. Да, търсихме точната дума, но няма. Нещата трябва да се назовават такива, каквито са, за да бъдат ясни. Повода е... доста време коментираме с него част от тези картини да бъдат показани, защото изкуството, за да живее, то трябва да се показва, не да стои в хранилища или в нечий дом, когато, нали, все пак има и количество, и качество на тези картини. Поводът е такъв, че тази година аз имам юбилей, 50 годишен. И... честито. Да. Навършихте ли? Да. Тази, да кажем, обществено изява, отбелязване на това, реших да го направя с картини, които притежавам, които са и картини, живопис, графика, различни художници, и книги. Книги е много неестествено да има в такъв тип изложба. Това са книги, по които аз съм работил като фотограф. Това не са книги като издания, колекционерски и така. Това са всички книги, които аз съм правил илюстрации към тях. Това са основно книги за изобразително изкуство, за история, основно праистория и античност. С изкуствоведите професора Марин Добрев, доцент Ружа Маринска, Анжела Данева, Пенка Седварска, Краси Линков. Това са издания, които са правени през последните 30 на години. Реших да покажа нещо, което обществеността няма как да има представа, че се е случвало. Защото това се случва ли тия издания в различни градове, в порядъка на тия 30 години и така. И те също трябва да бъдат видяни. Видяни, разбира се, да. Да. Художниците, които имат представени картини, някои от тях, за съжаление, не са между нас вече, но доста широка палитра и възрастова, и стилова, и смятам, че ще бъде любопитно и интересно да се види. Определено. Колко... всъщност аз не обичам да задавам въпроси за количество, но все пак, за да придобият представа зрителите, колко картини ще покажете? Ами в Градската галерия в Стара Загора ще бъдат показани 63 творби. Живопис и графика и около 60 издания. Книги. Това е впечатляваща бройка. Ами, за съжаление, има физически ограничения.
Тоест имате още? Да, да. Това са издания, които са на Съюза на български художници, Националната галерия, на Полската галерия, Старозагорската, монографии на автори Калина Тасева, Лазар Марински, Василка Монева, Енчо Пиронков. Неща, които съм работил за тези издания през годините и оттам и познанството ми с тези автори и някои от тези познанства си прераства в приятелство, както Василка Монева, Мишо Лалов, нали, и много-много други. Няма време как да изброиме всички автори тук. Да. Щях да питам за някои от картините, историята им или по-скоро начина, по който са станали ваше притежание. Ами, различно е. Основното е това, което е имало размяна работа за картина. Голяма част от картините са така. Някои са, една част също не малка, това са размяна между артисти, нали, фотография или моя картина. Това ги прави още по-ценни, според мен. Да, да, те над половината са с посвещения. Има такива, които съм купувал, нали, от автори, от изложби и така, но те са доста малка част. Допира ми с големи колекции, и частни, и национални също. Контакта и познанството ми и приятелството с Иво Масларски. Всъщност, някои от рисунките така са от него. Познанството ми с Светлин Русев през годините, Любен Диманов и така. Имате техни, очевидно, да. Работи. Да. Това е много богато, как да кажа, съпреживяване и общуване с тия хора. Това е изключително ценно. Картините, които имаме така, те са просто физически знак на това общуване. Това е, така като ви слушам, това е една изключително важна част от живота ви. И професионален, и личен в тази колекция заключен. Ами да, няма как да се отдели едно общуване с толкова значими и ценни хора, без да това се отрази на личния мироглед и на ценността система и всичко останало. Естествено, всяка картина има история. Тя може още да... няколко имена да кажете на автори. Ами, от Старозагорци също има, на Злати Златев, на Пламен Кирилов, на Геновева, на Петя. Има картин Долорес Дилова, Енак Къвраков. Мога да простим. Да, казахте, че някои от тях не са между живите. Да. Професорите ми по живопис Димитър Чулаков, професора ми по графика Валет Чекалов, Любен Диманов, Христо Кърджилов. Няма как. 60. Обикновено, нали, в тази експозиция, която е приготвена, това са по една картина от автор, максимум две на някой от авторите. На някой? Да, да. А помните ли кои бяха първите картини, които ами да, получите? От първите картини на Веса Вълва от Казанлък, на тези са от първите. Та преди колко години? Ми 30-на. Да. Да, като гледах посвещенията, защото на гърба и на картините... Всеки е писал по нещо, очевидно. Да, всеки е писал по нещо. Има... Не мога да преценя от тая гледна точка, коя е точно... От първите са на... Да. Въобще, коректен ли е въпросът, ако кажа, кои са най-ценните? Защото всяка една по себе си е ценна заради обмена и заради посвещенията и познанствата ви. Ами, аз до сега не съм се разделял с картина. Тоест, това е абсолютно показателно,
че сте са ценни, въпреки, нали, всички... Не сте продавали, не сте подарявали? Не, не. Разбирам. Ценни, всеки автор си е ценен със своята, своя начин на живот, общуване и така. И картината е само знак на, на това нещо. А пък другото измерение, това е вече субективно понятие. Абсолютно, да. Да. Сега, много мен, как сега, изкушавам се да ви питам къде се съхраняват тези картини, но може би с оглед на сигурността им да не е много подходящ този въпрос. Не, не, аз живея между картините си. Даже сега, като са в Градската галерия, направих рукадо с някои картини са при мои приятели. Също, за да имат живот, да бъдат гледани, някои картини стоят при мен, аз си ги сменям в интериора. Така имам си едно неголямо помещение, в което тези, които не са на стените, са там, в това помещение съм се отделил и си ги сменям. Пренареждам си и така. Аз живеем между картините, така че независимо от ежедневните ми занимания и всичко останало, в работните ми помещения... Също навсякъде, имам, предполагам, да. Да, навсякъде. Сега не видя малко празно, в... ами, като ги преместихте? То не е като да няма. Значи са останали и още, да, така да, че... Да. Това беше... А защо 60? Само заради ограниченията на пространството ли? Как ги избрахте? Ами, тук на помощ ми беше Марин Добрев за избора. С него се оговорихме да няма водещо в, в тази изложба, да бъде естетското представяне на, на картините. Даже с оговорка, че на някои, някои автори може да не бъдат показани картините. Това е друг продукт, изложбата по принцип, фотографска или въобще с изобразително изкуство, тя не е продукт, сбор от някакви картини, да. Нали, наредени по стената и колкото може повече и по-гъсто. Трябва да има уважение към зрителя, когато влезе в едно пространство и особено такъв тип изложба, която е от много разностилни автори, различни сюжети. То си е цяло майсторство, и, за да наредиш абсолютно една изложба. А то и първо показваш, е дарба и, да, и при Марин е много добре разбита. Да. Нали, той е професионалист. И картините са така аранжирани, че да кореспондират помежду си и така. Книгите също няма как да бъдат представени максимално визуално. Нали, целите корици да се виждат така, но се виждат заглавят на книгите, авторите. А вие ли сте автор на кориците на всички? Ами, не, не. В голяма част от книгите графичният дизайнер е автор на корицата. Той използва само моя снимка или репродукция, да, съответно. Автор на кориците си, те са си описани, всяко издание е конкретно. Там не. Основно в тези книги са и албуми, и монографии. Фотографиите, които са публикувани вътре като репродукции или с друго естество, те са описани в издателството карета. Всъщност някой, ако се интересува от тези книги, те са тиражирани и така може да... Ако го интересува някоя тема или автор конкретно, може да се здобие. Колко казахте, че са книгите? Около над 60 книги са. 60, в които съдържат ваша творба, ваша работа? Ами, по-скоро, ако говорим примерно за 120 години СБХ издания, томовете. В първия том над 65% от репродукциите съм ги правил аз. Това е около 2 години работа. Това са картини от почти всички галерии в държавата и така. Във втори том, моя работа е около половината от изданието. Това са монументални творби, мозайки, стенописи, такива в сгради, изключително
тежки от професионална гледна точка за репродуциране и такива снимки. Ако гледаме, нали, каталога на Стразорската галерия, това са картини от фонда, репродуцирани от мен. Изследването, примерно, на Анжела Данева за художниците, които са учили в Италия също няколко години там. Има репродукции на картини, които са в различни галерии и така. Плюс такива снимки, репродукции на снимки, които илюстрират живота на тия художници. Данета Ходжина, което правихме с доцент Маринска, снимахме в колекции в Чехия, в България. И това са изследване на автори на тези книги, са изкуствоведите, които правят тези книги. Аз, моето участие всъщност е по илюстрирането на техния разказ. Да, да. Да, както и на Марин Добрев, тези художници на Стара Загора, художници на Казанлък. Това е негов труд, десетилетия. А моята работа е да репродуцирам в тези издания била, да репродуцирам изданията. Тези, които са... Тази година излязоха до тук две книги. Едната е Културно-историческо наследство на Стара Загора, които са автори са Марин Добрев и Петър Калчев от музея. И екипа, нали, по отдели на музея. Излезе изданието за Слатина, праисторическо изкуство, на член-кореспондент Васил Николов. С него също работиме от доста години. Да. Работата ми с Крум Бъчваров, доцент Крум Бъчваров, нали, с Петър Калчев, Мария Камишева, археолог. Да. По-важното за мен е да се покаже работа на тези хора, които аз силно уважавам, нали, мога да нарека и приятели, която да бъде идентифицирана и показана на едно място. Да. Той и за мен беше голяма изненада, когато, нали, от всичките ми библиотеки да извадиш тези издания и картини да се събере на куп, беше шокиращо. Не мога да използвам друга дума. И Марин тук много ми помогна, за да направим, да избереме така, хем да е интересно на хората, да не се оставя на мен, защото ме води емоцията. Абсолютно, да, разбирам. Всяко това нещо. Работа за фонд 13 века България също доста във времето. Сега предстоят издания още няколко тази година. Които също... Които предстоят. Те са в печат. Да. Кои са тези издания? Ами... Нека авторите да го... Добре, нека авторите. Въпросът е, че в крайна сметка вашата работа продължава като така, участник или като автор и в други издания. Тоест нещата не са приключили някъде назад в миналото. По-скоро може да се каже, че довършвам някои неща. Примерно по тази книга, която излиза на Марин, той работи около 20 години по нея, аз 17. Няма как, ако решиш днеска да престанеш с тая работа и да не доизкараш до края това, което е почнато, не е добре. Така е. Истината е, че аз не поемам, може да се каже, почти нови ангажименти в тая област. Но трябва да се доизкарат. Това, което е започнато, да кажем. Има някои неща, които висят с години и просто трябва да се довършат. Ами, като цяло, творческата работа е такава, че то не е нещо, което да започнеш по график и да завършиш по график, нали така? Обикновено се изисква, защото всичко това е свързано... Така да имате и срокове. Да, има срокове. Аз разбирам и това. Да. Няколко пъти споменавате професор Марин Добрев. Очевидно, голяма част от заслугата за тази изложба, която ще видим до вечера, е негова. Това го споменахте. Не само за тази изложба. Въобще да през годините, ние се познаваме наистина доста години, голяма заслуга е въобще съществуването на цялата тази и колекция, и книгите. Той ме е запознал преди 20 и повече години с някои от тези хора,
Голяма заслуга е не просто физическото присъствие, т.е. физическия факт на тази изложба, ами и в процеса на създаването и на колекционирането. Аз съм изключително благодарен за това, защото това е друг свят. И няма как да навлезеш в този свят адекватно, ако някой не ти открехне вратата. Добре казано. Да. Мисля, че открехвате вратата и за старозагорци, които ще посетят тази вечер изложбата. Аз ви благодаря за това, че ни гостувахте. Аз благодаря за поканата. Изключително важно е това. Благодаря ви и да кажем още веднъж, че тази вечер се открива изложбата. От 18 часа в залата на художествената галерия в Стара Загора, 60 картини и още толкова почти книги от колекцията на Цветан Чатъшки, фотограф-художник, който не знам какво не е отснел в този град. Най-малкото това, с може би около 20 самостоятелни изложби, проект с дронове, който, не знам, продължавате ли с дроновете? Да, продължаваме. И това може да се нарече по-скоро приложна наука, с която се занимавам. Това е с дроновете, изследвания. Преди 20 на ден излезе патента ни за дроновете, което е изключително години работа и чакане, докато потвърдят всички патентни служби по държавите. В областта на земеделието са основните измервания, които правим, и анализи на данни. Може да се каже, че на пръв поглед няма нищо общо, но и в тая работа всичко е изкуство и математика. Да, абсолютно точно казано. Да. Благодаря ви и успех на изложбата. Сега рекламите, след което ще разговаряме с кмета на община Стара Загора, Живко Тодоров.